Продаваме този резервоар за вода под високо налягане от 8 години. Той трансформира обикновен резервоар за вода мигновено в мощна водостройка, без да изисква електричество, бензин или гориво. Произведен в Германия, този прецизно проектиран резервоар използва технология за механично ускоряване на водния поток. Благодарение на прецизната компресия и ротационното подсилване на резервоара, той бързо преобразува отпадъчните води в мощна струя вода, което го прави идеален за почистване на мръсотия от автомобили, градини, пътища и различни външни повърхности. Честно казано, гледането как мръсотията се отмива е невероятно удовлетворяващо, бих могъл да гледам с часове.